какая ситуация. Защото е страшно все по-човек. Точно това ми хареса, че виж как е черничка, вътре приятно. Фисо. Некой дава газа долу. Не, пиви часата вътре. А, не, може. Не, некой скутър че се отида. Скутър се дава фар. Не, виж че идва без фар. През полето. Това беше това на гаре, бе. А, те не знам. То обича седи така ми нисам, че вата ясно да факта, че ако иска то, какво е добре, гледам на гаре, бе. Няма да стане така. Иначе много. Да, съм ритми съединителя. Иначе много си. На втория не стъпваш. Много си, когато като се научи да карват, ще върви много. Мисля. Като почне да я кара по-често просто, защото сега като изкара един път. Може с свалението, да, не? А? С свалението. Силна е. Ще се научи да я карават и ще се. Не, че е така, като погледнах тъмно, това ти се едно гледам мармота.